Седмицата на гората е празник на българската гора и лесовъдите. Тя се отбелязва през първата седмица на месец април, а началото на традицията е поставено през далечната 1925 година. През тази година седмицата на гората подобаващо бе отбелязана и в белоградчишкото село Стакевци, като бяха засадени фиданки от чинар. По инициатива на кметския наместник на населеното място Свилен Георгиев, местните жители се бяха събрали да покажат своята съпричастност към седмицата на гората, която се отбелязва всяка година от лесовъдите с засаждане на различни дървесни видове. Тук сме днес да отбележиме този празник. Ако къде да го отбележиме, освен в Стакевци, най-горското село в нашата община, разбира се. И затова решихме символично тези хубави чинари да израстат. Да се хванат. Събитието в селото бе символично и изразяваше желанието на всички местни хора да се облагородява и разкрасява населеното място. Амбицията на младия кметски наместник пък е на това място да се изгради детска площадка и кът за отдих. По време на инициативата по засаждането на фиданките от чинар, кмета на община Белоградчик Борис Николов сподели накратко пред присъстващите за историята на този празник. Той им разказа, че първият разсадник е направен в град Ловеч. През 1940 година празникът на залесяването прераства от една седмица на две. По време на Втората световна война празнуването е прекъснато и отново е възстановено през 1956 година. Тогава е решено провеждането да бъде през първата седмица на април. Последните години, 30 години, съжаление, държавата не отделя пари, не отделя усилия за възобновяване на горите, което не е добро. Но се надяваме вече, че леко по леко пак ще поумнеем и ще започнем да активно да участваме в този процес, защото знаете, гората е живота, така че е много важно. И това исках да ви споделя, аз за мен беше изненада, че преди 140 години направим първия разсадник в България, за разлика от много други държави, където тези неща сигурно се подценяваме. Та, и ви благодаря, разбира се, за вашето участие днес. Много се радвам, че обучихме на кметски наместник. В село Стакевци има около 70 постоянни жители, споделя кметският наместник Свилен Георгиев. Наблюдава се една тенденция на прииждащи около 30 човека. Завръщат се младите в селото също, започват ремонти на къщите, възстановяват ги и мислиме да се развиваме напред, да възвръщаме младите в селото. Вие сте млад и амбициозен кмет, надявам се да увличате хората и да откликват на инициативите ви. Това е, за това се бориме, да възвърнем младите в село и да има живот, да може да продължи да се развива село. Има безкрайно много възможности, обаче изисква и много упоритост, изисква и подходяща политика за това, за да се даде път на хората да осъществят идеите си, каквито имат естествено, защото всичко може да се направи. Не се устига някой малко да им помогне, да им съдейства, да не пречи поне. Кметът Борис Николов увери жителите на село Стакевци, че и занапред общината ще продължи да подкрепя всички техни добри инициативи и начинания. Той съобщи, че скоро започва асфалтирането на пътя от центъра до входа за село Стакевци. Ето оня ден, тук възникна проблем, сега ще почистим и коритата. Васко ми каза, ще пратиме хора с резачките да почистиме така нагоре, за да е по-спокойно, защото сме фатили и други години. Обади се момчето, веднага дойде багера, дойдоха хора от Белоградчик, помогнаха и се очисти. Има ли живец, това говорихме, има ли живец по селата, има ли хора, които да са дейни, няма начин да не стават нещата. А то трябва някой да иска, трябва някой да организира. И затова там, където имаме 2-3 села в общината, жилички, вече и Стакевци стана живо. Радвам се, че така се случват нещата и така трябва да се случват. От само себе си не се случват, но няма невъзможни неща. Всичко зависи от хората. Разбира се, вие го знаете, все сте хора повелели, повелели сме и знаем как става. Става с желание, става с сърце, смерак. Не ти ли е мерак с обществена работа, занимаваш, не се занимаваш. В края на събитието кметският наместник на село Стакевци Свилен Георгиев раздаде на всички присъстващи фиданки от дървовидна ружа, които те могат да засадят в собствените си дворове.